От имение за $40 милиона в LA до центъра за задържане Метрополитън в Бруклин, Ню Йорк. Казва, че от високо се пада най-лошо. Обвинение в физически и тормоз прилаган повече от 10 години. Трафик на хора за употреба, рекет и склоняване към проституция доведаха до задържането на един от най-влиятелните хора в рап индустрията. Никой не вярваше, че Кат Уилямс ще предскаже разпадането на една цяла холивудска империя. All catching hell in 2024. It's up for all of them. It don't matter if you Diddy or whoever you is. All lies will be exposed. That's all. От белите партита до задържането на един от най-влиятелните хора в рап индустрията. Рапъра Шон Колмс, известен като P. Diddy. От прокуратурата обвиняват Колмс, че той е склонявал жени, жертви и мъже с работници в подхранвани с наркотици сексуални изпълнения, наречени фрик-офс. Какви са били тези фрик-оф партита? Твърди се, че след 12 часа белите партита на рапъра отивали на съвсем друго ниво. Според певицата Jaguar Wright, на гостите е сервиран специален коктейл, който наричат Special K. Той включва кокаин и вино. Всичко това отцветено в розов цвят. So you got the cocaine in there, and then you got the in there, and they say that some of the dealers add the ecstasy in there. Now you still got to take that solo. K is what they call on the street Special K. It's a veterinary drug. It's a horse tranquilizer. Now, gay men have been using this for years. Около 1000 бутилки лубриканти бебеш колио са иззети от домовете на рапъра в Майами и Лос-Анджелис през март, когато са били обескирани. Това като за начало. Според съда, The Freak Off партитата са включвали сложни изпълнения, които Колмс организира, режисира по време и често записва електронно. Прокуратурата твърди, че на жертвите са били давани контролирани вещества по време на понякога продължавалите с дни събития, за да бъдат послушни и отстъпчиви. От съда казват, че Колмс и жертвите му са били толкова изтощени след сесиите, които понякога продължават с дни, че обикновено са получавали интервенозни течности, за да се възстановят от физическото натоварване и употребата на наркотици. Проблема на рапъра в момента е, че на тези партита са участвали много влиятелни личности. Сред тях принцове, музиканти, президенти и за някои от тях със сигурност има компромати. Всичко, което се случва зад затворени врати, всъщност е било видео и аудио записвано. Направено първоначално с идеята да използва тази информация за собствена полза, сега това може да му доведе до животен затвор. Адвокатите на Диди са загрижени за живота му, защото не отдавна, през 2019 година, в същия затвор, в който сега е Диди, лежеше Джефри Епстейн. Той беше недосегаем заради компроматите, които беше събрал срещу известни личности. Но неговата съдба се оказа трагична, точно както на жертвите му. В следващото видео ще ви разкажа още за тези странни партита. До тогава харесайте канала, харесайте това видео и оставете коментар. Ще се видим следващия път.